потребители на YouTube. И благодаря много на Никола. Никола, много ти благодаря за това, че се абонира за мен. Аз също се абонирах за тебе. И добре, както и да е, да започваме игра. Изчакайте малко, защото не си въведох името. Да, не си въведох името и между другото искам много да си го въведа. И така, добре, нека да започваме. Ще си въведа името на Коста. Вие знаете. И да, окей. Сега ще започваме да играеме онлайн, мултиплеер. Ако още не сте разбрали какво е онлайн, казвам по-точно мултиплеер. И ще започваме да се цъкаме с Лидариум. Вторият епизод. На Слидариум ще правя поредица, на Subway Surf също, на Core Switch също и така. Добре, нека да въведем името. Така. Пишеме Коста с 3 удивителни. Това е моето име. Не е забранено да ми откраднете линка, ама да, забранено е в YouTube, но в игрите да. Не е забранено. Уахаха! Их, само как щях да се блъст. Ей! Исках и така финно да мина. И не успях. Няма нищо. Ще започнем нова игра. Какво пък не? Какво е толкова лошо? Ще направим един хубав гейм, нали, да стана по-голяма по-голям червей. Гледам, тук има много айтъми. Аре стига, бе. Аре, ако може без такива ницаквания. Добре, няма нищо. Ще си смена и скинът. Виждате, че на всеки гейм ми дават реклама. Не знам защо е така. Просто change skin. И да, ще си смена скинът на... Чакай, аз ме го... Да, ето го. Ето на този скин ще си смена. И отново влизам Play Online. И така, да започваме, защото ранкът ми е много нисък. Аз по принцип не съм много добър на тая игра. Така. Нещо ми бъгна. Добре. Какво ти става, бе? Добре, очевидно, не знам какво му става. Добре. Започнахме вече нова игра. Добре. Така. Добре. Тук има айтами. Не, стига да е, мале, тък мога да си намеря някакви хубавки айтъмчета и те да ми ги откраднат. Това просто най-гадното нещо, което са ми правили в Седароме. Сега има голяма възможност да порасна и по едно време бум, нищо не направих, защото тук са много аучни за айтами. Гледай го, е! Гледай колко мазо само ми взимат айтамите. Кики. Play онлайн и така, добре. Започнахме New Game. Гликвостта. Това е просто лагване от connection problem. Такива лагове ми е правил и в CS.
която всъщност рядко играя. Не ми трябва да играя дълго. Само ни ръце и ни пушки. Така поне изглежда за мен, но... За някой изглежда повече. Гледайте само какво става. И то слага. Ами добре, хора, това беше вторият епизод на Слидарио. Довиждане и до скоро.